Здравейте отново, скъпи приятели! В този епизод ще се спра на темата, която изпраща Радостин Георгиев отново, който пита дали представянето на Фелипе Маса, особено на фона на това, което показва Валтери Ботас, е достатъчно добро, за да поднови той договори си с сър Франко Уилямс. Изобщо, каква е оценката за годината на Фелипе Маса до тук. Значи, това, което трябва да бъде отбелязано задължително е, че наистина вероятно Фелипе Маса няма да продължи договора си с отбора през следващата година, и не за друго, защото в крайна сметка онова, което от Уилямс в огромна степен желаяха да получат от Маса, успяха да вземат от него. А това беше, както ми обясни Обсмерли преди две години, това беше в най-голяма степен начина на работа на отбора с един вече толкова опитен пилот, работил във Ферари много години, с доказано ниво на представяне, с възможности, които по най-добрия начин показват нивото, до което е достигнала в развитието си техниката на отбора. И на тази база пък беше направена съответната оценка за Валтери Ботас. Тоест, в някаква степен в Уилямс можеха да използват Фелипе като индикатор за това колко добър автомобил им, как се представя, и на второ място можеха да използват Фелипе пак като индикатор за това колко добър е Ботас, за да водят разговорите си с него за близкото бъдеще или евентуално пък да търсят заместник и на двамата. Но мисля, че ролята на Фелипе в Уилямс вече в най-малка степен е приключила и наистина ще бъда много любопитен да видя какво ще бъде решението на отбора през следващите седмици и месеци. Защото ангажирането на Бътън, според мен, е също доста малко вероятно. По-скоро, ако Уилямс запази Ботас, което също изглежда вероятно сега в следващия брой на списанието ни, който вече е на пазара, мисля, през тези дни, така сме направили една разработка по темата кой къде евентуално ще участва в следващата година, и ако преговорите между менеджмента на Валтери в лицето на Дидие Кутон и Ферари не стигна до така положително завършване, вероятно Валтери ще остане в Уилямс и ще бъде наистина интересно кой ще бъде пилота до него. Дали ще е Бътън? Има и такава вероятност, но според мен по-скоро ще има промяна, по-сериозна промяна, и полека-лека пилотите от поколението на Маса, на Бътън, Фернандо Алонсо може би до година, може би в съвсем не чак толкова далечно бъдеще след тях и Луис Хамилтън, ще напуснат формулата и ще дойде новото поколение. Просто това е естествения начин, по който се развиват събитията в спорта вече толкова десетилетия. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно през следващите дни.